В момента, в който излезе тази новина, прочетох една друга новина. На Евростат 6,1 безработицата, намаление само за една година от 7,2 на 6,1. От тук нататък всеки един може да си формулира въпросите, които може да задава към управляващите. А това, че БСП и ДПС искат да бъдат алтернатива или проявяват някакво несъгласие с политиките на сегашното управление, това е парламентарна възможност, от която те биха могли да се възползват. Аз не смятам, че българското общество днес е готово да приеме като алтернатива БСП и ДПС в едно алтернативно управление.